Тазгодишната експозиция на Коледния базар на картини на местни художници. Посетителите ще имат възможност да разгледат около 50 произведения от 20 автори. Свидетели сме на поредната изява на разградските художници. Това е една изложба, която има абсолютно камерен характер и е посветена на новогодишните празници. Тя е вече традиционна за нас, с една малка разлика, че тази година няма селекция на творбите. Предварителен оглед от комисия и жюри, която да отдели по-качествените творби. Дадохме възможност всеки автор по негова преценка да представи това, което иска, и той си носи личната отговорност за това, което е представил. Изложбата е камерна, но към нея е проявен оправдан интерес от почитателите на изобразителното изкуство в града. Сред основните произведения са живопис и малка пластика. По традиция вече няколко пъти в отдел изкуство на регионална библиотека професор Боян Пенев, представителството на Съюза на художниците в Разград организират изложба базар. Такава е и тази през тази година. Радваме се, че доброто сътрудничество дава своите положителни резултати и се надяваме, че удовлетворението ще бъде за всички почитатели на изобразителното изкуство. Цените на художествените произведения са редуцирани, за да могат гражданите да направят покупка по празниците и да освежат интериора в домовете си.